Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Този път ще разгледам въпроса на Иван Йорданов, който очевидно е наблюдавал победата на Хуан Пабло Монтоя в Инди 500, коментарите на Себастиан Бурде за разликите между американските серии и Формула 1. Общо взето повече информация търси Иван Йорданов за това какво в момента представлява Индикар, каква е разликата с Формула 1, какви са приликите и така нататък и така нататък. Значи през годините винаги е съществувало в известен степен паралел между състезанията с открити автомобили в Съединените щати и в Европа. Онова, което трябва да кажем за серията в момента, е свързано с факта, че практически всички отбори в щатите използват едни и същи шасита, които се произвеждат от Далара. Производителите на двигатели са Chevrolet и Honda. Като техника, американските серии винаги са били много далеч от нивото на развитие на автомобилите в Формула 1, но там винаги се е залагало в много по-голяма степен на уменията на пилота и на изравняване на техническите възможности на автомобилите. Любопитното е това, че в настоящия етап на развитие на американската серия двигателите при тях също са доста по-високотехнологични в сравнение с това, което беше в миналото. Те са 2,2 литрови, битурбо, V6 мотори, над 700 конски сили и мощност на различните трасета. Тя е различна, до 12 000 оборота в минута. Теглото на колите обаче е значително по-ниско, отколкото в Европа в момента, 509 кг на един тип трасета и под 500 кг на друг тип трасета. Просто там всеки един от отборите има много повече възможности за избор на настройки, за конкретна адаптация на колата към съответната писта и самата битка в състезанията се води предимно от пилотите с много по-малка възможност за влияние върху техниката е отбора и по време на състезанието и преди това. Просто американците винаги са търсили този тип автомобилни състезания с този тип атрактивност, с начина по който един или друг пилот могат да управляват автомобила си на различните типове писти, на овал, техниката една, на градските трасета е различна. Просто това е била винаги насочеността на американския спорт. Докато в Европа, в Формула 1, винаги в годините е имало едно състезание между производителите на различни компоненти за автомобилите във Формула 1, технологии, развитие на цялата автомобилна индустрия. Различна философия има двата спорта, но това не значи, че хората не могат да харесват и едното и другото или не трябва да има някакво припокриване на данни, на информация, на начин на провеждане на състезанията, на връзка с публиката. В щатите всичко е много по-непосредствено. Публиката е много по-близо, разбира в по-голяма степен и това, което се случва на пистата. Неща, от които със сигурност Формула 1 има какво да научи. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.